Ами, купих тия бомбонки. Отдавна искате да направя такова предизвикателство. И чак след като ги взех, се замислих дали не трябваше да се обадя на някой приятел да дойде за да игра с мен. Беленце! Винаги знам, когато имаш нужда от мен. Телепатия. Ами здравейте! Аз съм Тодора Цончева или просто Теди. И това е моята много любима приятелка Налина, с която винаги правим някакви щуроди заедно и днес сме изключително изплашени от тази. Си да добавиш нещо. Притеснена се чувствам и се чити. Да, много ме страх. Най-гадното видео, което някога съм правила, но тъй като по традиция госта винаги е пръв, да не я разваляме сега. А не искаш да разчупим тази традиция? Не, благодаря. Ако това ще спокои, наистина ми е гадно за теб. И на мен ще ми е стъп си много. Наистина ми е гадно и за двете ни. Окей. Okay. Добре, колко лошо може да бъде един вид вечера? Добре, това си сигурно знае какво снимам бомб, нали? Но ви трябва да е. Макар че ние не знаем какви са другите все още. Ще видим, да. Добре. Паста за зъби или синия бурбик? Не мисля, че е някаква трагедия, медичка или нещо сложно. Или не. Бурбинка е. Добре, добре, много сме добре. Много добро, цяло даже ще си го изям. О, не сме хубаво. О, добре. Ай да направим едно с Веско. Веско идва. Сега ще го погнем. Директно посрещаме Веско от вратата, за да го накарва да яде гадно бомбонче. Обаче той не е чул. Да видим реакцията му. И тя не е много доволна. Завърти тази стрелкичка. О, не! Изгубихме на бомбонче. Завърти стрелкичката. Падна му се. Секунда само да прочета какво е. Така, Веско, ще ядеш или повръщано, или праско. Или какво? Или праско. Повръщано или праско? Праско мога си. Ами добре, нека видим. Ето тези оражевките. Да. Дай си мисля, но и го изяш. Не, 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 нямаш право. О, той си много яде. Какво е? Повръщано или праскова? Не знам. Но, значи е повръщено. Поворота Паскова. Разварено яйце или пукаки? Между другото, не мисля, че ще спечели. Което и да ти се падне, но да кажа, че пуканките май са добрия вариант. Мирише супер. Лайм! Между другото, обаче е лайм. Не знаеш, че е готин. Обожавам лайм. И я, ама една бомбон. Чулиш
Да. Чакай, дай да такова. И колелото на късмета казва... That's not nice. Колелото на късмета ти казва... Чорапи или тути-фрути отново. Ако издеш още едно тути-фрути, ще гледаш като акордионка на Гинес за голям късмет в тая игра. Жруто, както се чува. Гинес! Виждаш ли какви хора гостуват на видеята ми? А на улица, която гледаше видеята ми, също беше ръководител, като се повърнал 30 пъти в рамките на 3 минути, като е гледал моето видео. Гордост. Гордост! Моето. Същото ли е? А, чорапи. Чорапи или тути-фрути? Тя изяде всички тути-фрути, да! Сега ще ми се падам чорапите! Не, може, може, не може. Кое това ли е поборчето? Да. О, това не, това няма да е добре. Да! Йей! Или е тути-фрути, или всъщност с мръдените чорапи миришат доста море. Не, не, не. Абсолютно е тути-фрути. Да, ще си го ям с такова удоволствие. Пол или сочна круша. Да. И сега кажи, мисля, че с пол и е много яко. Круша. Круша ли? Добре. Това е нагласено. Само хубави неща ни се падат. Паста за зъби или синя боровинка. Това вече го правих. Имах късмет. Нека да видим колко точно силен ще е късмета ми. Веднага каза, че е боровинка преди път. То се среща хубаво спомена. Ами... О, да. Пасна за вие. Добре. Да, в смисъл... Аааа, твоето! Оу! Да, пасна за вие си е боровинка. Щом не ми се падна пастата, сега ще си падне хубавото. Not fair. Ооо. Добре. Очевидно те посадвам. Очевидно да. Добре. Не, не, после следващото. Обаче това. Това ли е? Да. Чорапи или тути-фрути? О, не! Това ли се пада? А ние вече изядахме всичкото тути-фрути, което имаше в кутията. Добре. Това е бомбончето, нали? А това ли е? О, о боже, о не, гадно е! Страх ме за теб. Ужасно е! Аз съм. Вода си пива. Не, не. Аз съм войник. Ще преживея и това. Супол или сочна круша? Тъй като вече яда круша, предлагам да ядеш супол сега. Ще умра. То си е за умиране, ако е като чорапа. И дали са го докарали добре, защото чорапа беше... Ако не се абонирате за канала ми след това, което си причиняваме за вас, не знам. Няма повече да гостувам. Ще дойде и ще ви посипя главата, защото те и миришат гадно. Няма нужда да ги ядете.
Не се разбира, колко пък да е зле. Те мириш много хубаво. Нищо не е, трябва да не разбира. Не според мен. Колко да е зле. Ало! Това няма... Да не казваш, че е хубаво? Боже, това мен беше кокоса. Не знам, но беше ужасно! Ужасно! Е, как да е кокоса, ако е ужасно? Хубавите се усеща веднага. Какви мокри кърпи? Въобще не мириш на мокри кърпи, ужасно е! Брат, богат ли? Ооо! Повръщено или праскова? Не ги гледай, не ги гледай! Мириш еднакво! О, им чувстваше праско. Не, не е праско. Ооо! О, беше ужасно. Ужасно е. Добре, Веско, как го изяде? Със сигурност е било праско. Праско ли? Да. Мисля, че ще усети. Да. Ооо, така. Кучешка храна или шоколад. Искам само да подчертая, че за мен и двете неща са абсолютно отвратителни и даже може би предпочитам кучешката храна. Нормално ли си? Мрази шоколадови булки. Добре, как може да ги мразиш? Не знам, ненавиждам ги от дете. Линд. Не, не. Мрази желирани такива M&M. Мрази ги. А, другите жълтите? Да, плодовите ги харесвам. Не, желирани. Не, не. Нормален. Такова. Обичам шоколадови бомбони. Шоколадови бомбони, но не бомбонки с вкус на шоколад. Така че може да пробвам кучешка храна. Тя винаги мирише добре. Давай, давай. О, Боже. Кучешка храна. Връщам си. Връщам си. Връщам си думите. Абсолютно назад, ужасно. О, Боже. Дърно ти се падне. Нямам търпение. Окей, последен кръг. Окусена трева или лайм? Може трябваше доста време, докато го схванеш. Ужасно. Благодаря ви, че гледахте най-ужасяващото за нас видео. Ако ви е харесал, айде не ви е харесал, само защото за вас ги ядохме тия гадости, абонирайте се за канала ми тук, където нали да ще ви покажа. Ей, тук. Ей, тук, бебето, не се научи! Не пропускайте да видите ето тук предишното ми видео. Сега ви пожелаваме много, много хубав ден. Ще се видим други